Пред курсанти и офицери премиерът Бойко Борисов заяви, че обещанието за възстановяването на Висшето военно-въздушно училище от 1 януари е изпълнено, както и че от тук нататък държавата ще продължи да се грижи за него. Мога да кажа, че държавата ще го осинови това училище, защото има и голяма перспектива. Това е не само подготовката на пилотите, което най-така видимото наземен състав, инженери, технолози. Около 2 милиарда ще се дадат за нова техника. И това трябва висше и майсторство, и знания и умения. Това, разбира се, означава и по-добри битови условия. Но възложил съм на ръководството ви да им подготвят за Плевен какви терени има, какво имаме на разположение, защото пък и като ви гледам, и сладури сте, сте млади хора и разбира се, тези, които са на общежития тук, могат да си тук, но да имаме общежития в града. Защото ще има и цивилни, ще почват да идват да се обучават за цивилни пилоти, за инженери, за наземен състав, да не пропусна нещо и не е хубаво пък и да ви смесвам. Министърът на отбраната Красимир Каракачанов бе категоричен, че с възстановяването на училището в Долна Митрополия е поправена една несправедливост от преди 17 години. Това, което преди 17 години е направено, е на върховна глупост. За да се стигне, отново да се инвестира, отново да се влага ресурс. Всички знаете, че при закриването на военно-въздушното училище много хора излязоха от родовете на армията. Факултет като статут е едно, Висше военно-въздушно училище е друго. Така че мечтата на всички вас, тук присъстващи в тази зала, вече е факт. Министър Каракачанов каза още, че всички от факултет авиационен, които завършат след 1 януари, ще получат дипломи от възстановеното Висше военно-въздушно училище.